Поздрав за Веси, наказателят. Аман, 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 лей, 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 лей. Веси наказателят, катаро баро хрлец. Најкурвари по принцип, со скебут мангела е хриси. Обаче ако се наложи, качел курвари. Калеу тумаре руме, пенелка болдел, тумаре огледала, саса тројката. Направо камерен туменге, холатар душмани. Макерен бутла и фора, те начинав тумен. Канака жив тумен, не Аудеса. Вали грмина момчето, отново му върви. С 300 аудито, капера в тумен пенела. О наказатели, към удара в тумен, ме Аудеса. Накажи в тумен, само на лайфове се стартискате. Километри далече ви оставям. Нямате никакъв шанс срещу тройката. Че нямате никакъв шанс срещу моят кошмар. Само като ме видите и припадате. Бяла слатина наказателна, един да се знае. Веси наказателят с бързото Ауди 200.